Дами и господа, този поздрав е специално направен от Къци от град София, който поздравява всички приятели и предатели. Приятели фалшиви, не ви ли писна да въртите едни и същи интриги? Къци вечна да ви е болна тема и план за новата ви схема. Давай, Къци, покажи им кой е шеф с Сони Шейк 99. Давай, Къци, покажи им кой е шеф с Сони Шейк 99. Нека завиждат да се пукат, прави им напук, живей напук, а така. Давай, машино, не спирай, върви с класа и стил, а така. Борисов Продакшън. Гледат и не вярват приятели, предатели чудят се, чак от успеха ти се плашат, като теб да са мъчат се. Дразнят се, че си много на тях. Продължавай, Къци, мачкай, вдигай шум и прах. Давай, Къци, покажи им кой е шеф с Сони Шейк 99. Давай, Къци, покажи им кой е шеф с Сони Шейк 99. Нека завиждат да се пукат, прави им напук, живей напук, а така. Давай, машино, не спирай, върви с класа и стил, а така. Къци, покажи им кой е шеф с Сони Шейк 99.